Продължаваме с теми, провокирани от ваши сигнали. През последните месеци набира сила гражданска инициатива "Спаси метрото". Група млади хора се борят за запазване на проекта за подземно метро вместо бърз трамвай по булевард Цар Борис. Сега ще ви стане ясно точно за какво иде реч. Третия лъч на софийското метро ще се строи след 2014 година и ще свързва кварталите Княжево и Враждебна. Очаква се мотрисите да се движат наземно, не под земята, по линията на досегашния трамвай номер 5 и трасето на трамвай номер 22 по Ботевградско шосе. От какво обаче се опасяват гражданите и защо се бунтуват срещу тази наземна машина? Вижте следващия репортаж. Вече започна предварителното планиране на третия лъч на метрото, който ще тръгва от Княжево по булевард Цар Борис 3 и минавайки през центъра ще стига до квартал Враждебна. Плановете на общината и на Метрополитен са за леко метро или скоростен трамвай, който да се движи по улиците, като само от Руски паметник до Подуяне мотрисите ще слязат под земята. Според гражданска инициатива "Спаси метрото", това крие много рискове. Целта е да предизвикаме внимание, тъй като плановете са това да бъде метро с намален капацитет за превоз на пътници, с по-къси станции, макар и по-начесто, което освен всичко да се движи надземно по протежение на Цар Борис 3 и Ботевградско шосе. От гражданската инициатива се притесняват, че тъй като пресичането на кръстовищата ще е на едно ниво, могат да станат големи катастрофи. Това създава предпоставка за инциденти, високи нива на шум, като за пример мога да дам подобна система в град Хюстън в Щатите, където за първите няколко месеца от експлоатацията са станали над 200 инцидента с автомобили, които са отнели предимство на метро-трамвая. Потърсихме гледната точка и на изпълнителния директор на Метрополитен. Идеята е на всички тези кръстовища пресичане да са на различни нива. Според инженер Стоян Братоев, основната пречка за изграждането на подземна железница е липсата на средства. Натоварването с пътници по третия диаметър, т.е. това е трети, е по-малко отколкото първи и втория диаметър. Затова на този етап именно е преценено, че е по-разумно да може да се реализира този диаметър, макар и като леко метро, и в зависимост от финансовите възможности, без да се спира движението, да може това подземно трасе да бъде разширявано в перспектива. Но разбира се, ще има и съответни шумозащитни мерки, които се налагат в подобни съоръжения. Последните години се построиха много нови жилищни и административни сгради на първа линия до булевард Цар Борис 3, които се намират на броени метри от бъдещото метро трасе. Искам да дам пример, че преди пускането на разширението на първи метро диаметър се очакваха между 140 и 150 хиляди души на ден да го използват. Реално се оказаха между 180 и 190, понякога и 200 хиляди, което е разлика от 25%. И питам, ако и в този случай получим 25% разлика, кой ще носи отговорността после, че системата е неадекватна? Жителите на квартал Красно село също са силно обезпокоени и не одобряват плановете на общината за изграждане на леко метро. Защо да не е по земята? Какво пречи? Да, разбира се, те и трамваите в момента са шумни. Особено аз съм тук на кръстовището, доста е шумно. А метрото, ако е надземно, още по-шумно ще бъде. Тогава защо трамвая да не се остане, като няма пари? Трамвая е един от най-редовните. Аз поне редовно ползвам трамвая. Ние от инициативата "Спаси метрото" сме твърдо зад позицията, че трябва да се върне класическото трасе, което е подземно и минава през НДК и Софийския университет, където прави връзка с другите два диаметра. От инициативната група "Спаси метрото" настояват да бъде организирано обществено обсъждане на проекта за трети метро диаметър, преди да е започнало неговото проектиране и същинско строителство.